Здравейте на всички, аз съм Прес и се включвам набързо, за да ви покажа какво представлява 40 левел на Battle Pass в Pokemon TCG Live. Виждате, имаме една карта и един бустер пак, който ще отворим веднага. Получаваме Origin Form Dialga V, супер якия арт и един Surging Sparks бустер пак, който няма да се бавим, и отваряме Deino, Execute, Flapple, още едно Deino, Time Supporter Trainer и Dialga, пичаги. Супер яко. Нека да видим тази Origin Form Dialga. Арта е страхотен. Виждате някакво уникално качество. Аз съм супер хайпнат. Това е видеото. Супер накратко исках просто да се включа, за да видите какво представлява играта и какви яки неща може да получите от нея. Аз бях Прес. Един бърз лайк и ще се видим много скоро с още бустер опенинг видеа.